дотираш и да си тръгнеш и света да обвърнеш само за теб. Помислих аз, че всеки правото има пътя си да изпира и да бъдеш щастлив. Не се наморихте вече, скъпи приятели. За плеймейти, чакай, колега, не чувам. Къде са моите плеймейки? Мария, where are you? I miss you here on the stage. Please come to me. Come. Where is your girlfriend?